Здравейте хора! Обещах ви за видеото за моята грим колекция, защото е доста променена. Ето я нея, държава в секция и е подредена. Също някакси да ви покажа, защото ето така. Някакво се приема някакви различения. Започвам. Първото нещо е новият ми парфюм, който сега от почивката във Велико Търново си купих. 75 мл на Playboy. Това е дезодорант, който ми допада много. Харесва ми много, издържа добре, мириш хубаво. Той е Playboy Play It Sexy, или как се чете. Много хубаво мирише. Ето така изглежда. Аз съм ползвала този с розовата течност и с розовата паковка. Другото нещо, което има е дезодорант на Rainbow, който е към края си, който може би сте виждали, може би не сте виждали. Така. Роланд на тази марка, който е много хубав тук. Една каблука имам тук, което си за другите ми неща. Един парфюм от Avon, който е такова количество останало. Просто е в такава паковка. Много хубаво мирише. Мисля, че се казваше Love Paris, но ще ви изложа. Не мога да ви кажа точната цена. В едно малко съшенце имам туалетно мляко с аромат на диня, което изглежда ето така. И просто седи тук за по пътищата като ходя и като крем за ръце става. Прополе за устни, балсам за устни пропи, така се казва. Много малко сладко бурканче. Върши ми идеална работа, когато ми се натевят устните. В момента в течение на времето го използвам като чайвеце, така подобно. И като вазелина. Други неща, които имат тук. Крем здраве против кожни раздразнения. Всеки го има, може би всеки го знае. Брос, гелче с хапване на насекоми. Това го използвам лятото. И в едно съженце, това мисля, че беше, кристали за коса. Свършиха, те бяха на Ева, много ми харесваха. Сега има вътре друг гел, който беше за това пътуване, но не го използвах много и си го пазя тук. Так. Също така, тук има Nivea, това е слънчезащитен крем, упаковката просто от другил. Друго нещо, което има тук в една панелче, са ми палитрите. Палитрата на Ruby Rose, която е номер 1. Абсолютно хубава палитра. Използваме за абсолютно всичко. Още една палитричка на Ruby Rose. Аз имах и такава с малко по-светли цветове, но я дадох на моята сестра. Една с лилави цветове, която много ми допада. Малка палитричка, малка палитричка, ето такава, която не използвам, не използвам сенките, тъй като не са качествени, използвам двата ружа, тампонче за пудра и фалшивата пудра на Chanel, която е с много претърпяло инциденти. Така. Извън нея имам две спирали. Една, която беше на пантерови беше, не мога да го кажа, някакви точки. Не си спомням на коя марка беше, тя е доста претърпяла инциденти. Мога да кажа, че цветката е хубава, но е към изтъхване. Към края си, за че събрах да са спирали. Тази отново е пари пътуването, купих се с Playboy в отдела във Велико Търново. Много ми хареса, имах нужда от нова спирала, точно такава, много я хваля тази. Беше на промоция от 10 лева, мисля, че. И се взе Scandal Eyes Rocker Canvas на Rimmel London. Ето така изглежда. Адски готина спирала. Ще ви покажа и опаковката е много хубава. И четката е много хубава, леко изкривена е, което е много добре за една спирала, тъй като много лесно се нанася и хубаво прави очите, и аз имах нужда нова спирала вече. Вече нямам.
в едно ето такова нещо, като панерче, като оливниче. В едната част държа спирали. 4 спирали държа, които са, повярвайте, доста тачки. Тази на Avon, която сте виждали, която една цилиндрени спирали. Тя също е с много хубава четка. Има още от нея, ползвам си, не казвам, че съм спряла да ги ползвам. Една на Golden Rose, която пак въобще не съм ползвала, тя е почти нова. Тя е с много хубава четка, но е синя. Това е единствената спирала, която е друг цвят от черно. Само кафява няма, но съм си харесала една марка на телевизор, как се казваше, и смятам да си взема една на Maybelline Paris, която е с по-изкривена четка, която пък също е така новичка и мога да кажа, че е хубав. И една на Maybelline мисля, че беше, която е с хубава четка. Много по-малко съм е носила. Така. Другата графа има разни моливи, които просто ще надникнем сега и с тях. Набързо. Имам един бял на Essence, един на Volume Lila, един зелен на някаква незнайна марка за мен, те са от тази страна светло и тъмнозелено на Avon и розово лилаво на отново незнайна марка. Аз не използвам оливи, повярвайте ми, тези оливи никога не са били ползвани. Така. Тук в отделна графичка имам на Beauty Formula на Mina един фондютен, който използвам много рядко, и Selection BB Cream Matte на Avon, който използвам още редовно. И последната графа имам липчета, Lip Balm, този, който сте виждали, който е към края си. 2 гланца, които сте виждали. Едно червило на Golden Rose, още едно червило на Golden Rose, червило на Avon, Chocolate Kiss, което имам, което бях говорила в едно видео. Един балсам на незнайна марка и един балсам на габрини с ягода, който видяхте във видео му. И това е, като цяло, не е кой знае какво, но да. Надяваме се видеото да ви хареса, ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се за мен, давайте да нови видеа и това е, чао, до скоро!